Какво ви очаква през 2025 според китайския хороскоп? През 2025 година китайската нова година започва на 29 януари и поставя началото на годината на дървената змия. Време, свързано с трансформация, растеж и интроспекция. Какво можете да очаквате от нея според вашия зодиакален знак? Зодия Плъх. За родените под този знак, годината на змията изглежда обещаваща. Вашият остър ум и уникални идеи ще ви помогнат да направите успешен избор, стимулирайки кариерата ви. Ще имате възможности за кариерно израстване и вероятно дори може да започнете собствен бизнес. Тази година ще бъде добър период за укрепване на връзките с приятели, семейство и колеги. Зодия Вол или Бик. За родените под този знак, годината на дървената змия ще бъде стабилна и успешна, благодарение на вашата упорита работа и чувство за отговорност. Вашият последователен напредък в кариерата и силните спокойни взаимоотношения с хората около вас ще поддържат нещата да вървят гладко. За всички останали зодии четете в Аз жената БГ.